Господа, ето днеска сме пак във Веселиново с помощта на Бога с нашите братя тук, част от църквата. Първият етап ние сме заляли плочата. Сега сме на втория етап, започваме да изграждаме молитвения дом, зидарията. И благодаря на нашите братя, които ни пращат и взимат парите тук. Бог да ви благослови, братя, за вашата жертва. Аз благодаря и за една сестра, която ни прати. Тя 200 лева. Бог да я благослови нея. Също така искам да благодаря на брат Румен, че той прати 200 лева. И нашите комши пратиха. Бог да ги благослови, макар че да са по-малко, ние ги трупаме с това и взимаме и тухли. Но сега започваме да изграждаме молитвения дом. И благодаря на Бога, че с помощта на нашите братя, които ни звънят и от чужбина, те искат да ни помогнат, да ни изпратят. Чакаме част от тях да ни пратят, защото ще ни трябват и пари, като стигнем до височината на 3 метра. Ще залеем отгоре поясите и ще направим с метална конструкция, но още рано. От сега нататък ние започваме само да зидаме. Но ви молим от Христовата страна на наши братя и сестри и познати, непознати хора, които искат да се включват в това дело, умолявам ви в Христовата страна, помогнете за това дело. Това дело да продължи, да не спре. За да може за малко време ние да влезем в молитвения дом и вие да бъдете свидетели на това прекрасно, чудно благословение, което ще бъдем заедно. И аз се радвам, че и много братя ми звънят, искат да помагат за това дело. Благодаря ви, братя, че Бог слава във ваша любов, слава във вас, онази жертва, която искате да помогнете, защото в село Веселиново хората не са богати. Също така и магазинера днеска ни купи един палет, Бог да го благослови и него, радвам се за този човек. Гоши се казва моя приятел, той ми е приятел вече и ще ми стане и брат. Благодаря, че има сърце този човек. Когато идва тук, когато вземаме да говорим с него, радвам се за него, но така и се моля Бог да благослови неговият бизнес, а пък когато благослови неговият бизнес, пък той ще благослови и нашата църква. Бог да ни благослови. Молим ви, братя и сестри, благодарим ви за всичко това, което правите за нас и продължавайте да сеете, за да може да изграждаме молитвения дом. Ето с част от нашата църква, другите нашите момчета от църквата отидаха да докарат единички, защото наша сестра има тук бая единички, искаме да вземем тя да ги караме вътре в молитвения дом. И ще видим колко няма да стигнат, може още 5-6 палета, но с помощта на Бога лека по лека. Утре цял ден ще бъдем тук на това място. Дори се събрахме парички, кой 5, кой 10, кой 20 даде от себе си, за да може да се направим една храничка, за да може на обяд всички, които сме тук, да се нахраним и с помощта на Бога да изграждаме молитвения дом. Благодаря ви. Ако искате да помогнете за това дело, може да се свързате с мен. Това е 089 270 73 68. Председателно искам да ви благодаря, брате, че не оставате без участие. Благословени сте за сега. Утре ще качваме нещо повече. Бъдете благословени в името на Исус. Амин. Аз вярвам на Господа, че братя, вярвам на Господа, че църквата ще бъде голямо благословение. Здравейте, братя! Днеска сме във Веселиново с брат Зидами. Преди малко хапнахме той, който събрахме от нас с нашите пари. Ето гледате целият строеж. Първото ниво ни заляхме плочата, сега сме във второ ниво. Започваме да изграждаме молитвения дом Зидами, но туклите ни достигнаха. Обръщам се към вас, тези, които искат да жертват за село Веселиново, за църквата. Моля в Христа Исуса да направите вашата жертва към насам, за да може да издигаме храмът. Защо говорихме с наши братя да го направим с профили, защо няма начин как да станат нещата, защо е много дълга. Но аз знам, че всичко това става с помощта на вас. Защо ако не сте вие, ни няма как да тръгнем. И благодаря на Бога, че има много хора, които откликват и ни помагат. Благодаря на Бога, че ни се обаждат и от чужбина, наши братя, те ще ни изпратят.
И аз знам, че всичко това ще бъде за това село, за лоялно благословение и много души ще повярват в Бога. Затова тези, които искат да помагат в това село, защото ще имаме нужда, както от тухли, ще имаме нужда от арматура, ще имаме и нужда и от дъски, за да мога да направим кофража, да го залеем, а по-нататък вече етапно ще направим за профилите с помощта на Бога. Но сега се нуждаем най-вече от арматура, от тухли и се нуждаем от бичемета и от дъски, за което ви молим да жертвате на това място. Предварително искам да ви благодаря, че откликвате и помагате, звъните. И ако тези, които искат да ни помагат, могат да ми звъннат на моя номер на 089 270 73 вашето благословение, което идва тук на това място, то се изгражда. И аз благодаря на Бога, че има хора, които ни взимат тук ли постоянно и започваме да зидаме. Може да гледате и вече цялото лице на самата сграда. Това, което ние започваме, тук изформихме прозорците, ще имаме 4 прозорци, от тази страна ще имаме 4, една ще имаме и от тук. И това някъде около 4-8-9 прозорци за тази голяма сграда. Благодаря на Бога, че Бог ни дава сили с помощта на нашите братя. Вчера дори нашите средисти се включиха и те помогнаха за храна. И аз благодаря на тях, макар че дали колко да са бедни тези хора тук, имат сърца, раздават. От малкото и те се раздават и с помощта на Бога сега чакат да вземат помощите, да вземат детските и те да се включат да дадат по някой лев, за да може да се включат и те в това място, за да се изгражда молитвения дом. Предварително ви благодаря, братя, за сега сме тук, зидаме. Ще изравним реда и ще спрем, защото много е горещо. Вечерта пак ще започнем да зидаме. И тук за 2-3 дена трябва най-малко, поне до една седмица, да приключим с зидарията и да започнем кофража, за да може да залеем навсякъде и след това да започнем покривът. Но етапно всичко това става с помощта на вас. И онези, които искат да откликват, имате моя номер и знаете, че вашите пари ще дадат на правилното място, защото ние откъдето получаваме, ние казваме кой ни я праща, за да знаете 100%, че никой не ви потребява от вашите пари, а парите ви идват на това място. Бъдете благословени от нас. Имате много поздрави от нашата църква. Дори се молят хората за вас, за да имате сили там, където работите. Знаем, че е много трудно в чужбина човек да работи. Аз съм бил в чужбина и знам за какво става въпрос, но с помощта на Бога аз знам, че има хора, които от малкото и те жертват на това място, за да бъдем и ние радостни и благословени. Бъдете благословени за сега. Благославяме в името на Исус. Амин.